верен на себе си. Извънредна беседа, държана от учителя на 23 май 1922 година. Тайна молитва. Прочетоха се темите върху за какво служи умът на човека. За следващия път пишете върху ползата на изворите. Като пишете, ще си представите извор, който блика. Един планински извор. Като пишете за този извор, да не би да се опитате да пишете, без да имате ясна представа. За ума сте писали като за обич, като за един затворен извор. Пак сега ще опишете извора тъй, както го виждате. Планински извор, както извира. После ще опишете ползата, която принася този извор на окръжаващите растения, на животните и на селото, през което минава. Под думата ум се разбират всички колективни чувства, сили и инстинкти. Когато говорим за човешкия интелект, разбираме нисшия ум. Когато говорим за разум, разбираме само част от ума. Една част от него – висшият ум. Човек се нарича манас – умно същество, което мисли. Съвестта е чувство на ума. Разсъдъкът – това е способност, това е разумна сила. Когато няколко способности се групират, образуват сила. Когато няколко чувства се групират, образуват се стремежи. Човешкият ум е в горната част на лицето. Чувствата са отзад. Интелектът, това е нишето, разумът. Това е висшето проявление. Своите разсъждения започвайте с обективния свят или с живата природа. Всякога се представяйте живи образи. Да допуснем, че описвате диаманта като един минерал. Как ще го опишете? Най-първо ще опишете неговата форма – кристализация. Второ – силата на неговата твърдост. Може да опишете от какво е съставен. Трябва да имате ясна представа за диаманта. Като пишете за ума, как ще го проучите? Ще го проучите от книгите, които е писал, от железниците, църквите и пътищата, които е съградил. По обратен път ще получите познание за ума. Ще го разучите по резултатите или по произведенията. Музиката, за пример. Ако ви запитат сега, възможно ли е човек да наблюдава себе си? Може ли горещата свещ да наблюдава себе си? Тя, за да се наблюдава, трябва да изгасне. А щом изгасне, тя ще забележи първото нещо, че няма светлина. Обратно, изгасналата свещ може ли да се наблюдава? Може, като се запали. Тя се познава като горяща светлина. Свещ, произвеждаща светлина. И тъй, горящата свещ, като се изгаси, ще се опознае, а изгасналата ще се опознае, като се запали. Една изгаснала свещ никога не може да я убедите, че тя е изгаснала. Като я запалиш, за да я убедиш, тя казва, че действително е такава. А пък горящата свещ казва, моето естество е такова. Значи, една свещ може да бъде в две състояния – горяща и негоряща. Тая мисъл е малко философска за вас. Аз исках да ви нахвърля само една мисъл за бъдещето. Аз искам от всички ви, като влезете в школата, да наблюдавате цветята. Само ги наблюдавайте, може да не ги описвате. Цветята, животните, растенията, промените в природата, които стават, плодните дървета,
всичко, което се вижда, наблюдавайте. И ще почерпите храна и материал за вашия ум. Това е пътят, за да бъдете жизнерадостен. Някой път, когато се намерите обесърчен, ще ви дам едно правило. Ако сте ходили на някое място, започнете мислено разходка от върха надолу и проследете всичките места, където сте ходили. После друго едно правило. Не искате да си създавате един живот, какъвто вие искате, а оставете живота тъй, както природата ви го е дала. Вашия живот обработвайте, но го оставете тъй, както той се проявява. Сега на вас да задам такъв въпрос. Да кажем, вие сте беден ученик и някой цар казва: «Хайде сега да се разменим. Ти да ми дадеш твоя ум, твоето сърце, а аз парите си». Бихте ли направили такава размяна? Човек трябва да бъде верен на себе си. Той не трябва за нищо да разменя сърцето и ума си. И целият свят да му дават. Окото му не трябва да мигне. Някой път вие казвате: «Аз не съм като хората». Човек, като стане като хората, той е една монета, която се е обезличила. Една златна монета попаднала в ръцете на едни деца и те, като е търкали, станала чиста. Друга монета им попаднала и не е искали да направят чиста. Обаче я изтъркали. Когато всички хора станат еднакви, те са изтрити хора. Тайна молитва. Беседата е изнесена на 23 май 1922 година, вторник, в София, 19 часа и 30 минути.